да се обединяваме и да правиме по-градивни неща, да не се оставяме на негативността и на гадостта, която ни залива. Така че надявам се тази година пак ще сме заедно и ще правим още по-градивни неща за всеки един от нас. Между другото, като Тони казва заедно, ние сме заедно днеска и нямаме търпение да погледнем в бъдещето малко с Антоанета. Да, ела така да се виждаш. Да. И така че предстои с Антоанета и надявам се, разбира се, да й прехвърляме думата. Да й прехвърляме топката. Добре. Антоанета. Да, привет от Канада. Здрасти. Джаки. Здрасти, Джаки. От Канада. Супер. Чуваме Антоанета. Добър вечер. Надявам се да се виждаме също, не само да се чуваме. И искам да благодаря за предоставената ми възможност да ви поздравя всички с новата година, 2021, да ви поздравя днес с хубавия празник. В България е Йорданов ден, в Русия е специален празник, това е Бъдни вечер, защото утре в Русия празнуваме Рождество Христово. И мисля, че синхронизираме нещата, готвим се за хубави неща. И задачата ми днес е да ви запозная с предстоящите планетни влияния, които ние имаме да наблюдаваме заедно, да преживяваме заедно с вас в iMatrix и да отчитаме определени събития, които очакваме да бъдат позитивни за всички. Между другото, докато си на темата заедно, сме заедно с Антоанета. Всички. Реално сме заедно. Чудесно. Ето, вече се виждаме всички заедно. Да, вече с няколко камери. С благодарност за подкрепата. Имам да уча някои неща и тук ми помагат активно. Много се радваме, че сме заедно в този хубав ден. Да се науча, ако трябва столчето да седнете всички заедно. Да можем да се говорим. И аз съм подготвила презентация, която искам да ви покажа днес за годината и нещата, които така ни очакват, да можем да ги представя и в текстове, и в планетни влияния. Сега може би тази част как да я преместим, за да може да не пречи на презентацията, да изместим може би надолу или да я съкратим. Да, благодаря. Сега всяка година обикновено се изисква своето име или, както казват, хубаво е да има някакъв символ. Аз кръщавам тази година смяна на епохите или възможност за смяна на епохите. В България бих я кръстила вяра, надежда и любов и разбира се управление с мъдрост. И затова реших, че нещата, които днес с вас ще обсъждаме, ще бъдат именно благодарение на вярата, на надеждата и ще можем да се запознаем с тези хубави неща. Сложила съм, разбира се, този бик, който виждате. Това е по китайския календар, това е годината на сребърния бик, на хората, които имат тази година определен цикъл важен. Аз ще ги назова годините, които трябва да празнуват още повече, допълнително, тъй като са кратни на числото 12 и съответно можем да преминем с вас вече към самата прогноза. Обикновено, като казват нова година, обикновено казват, че това е някакъв нов цикъл. Започва нещо. Новата година бележи началото на нашия календар. Ние с вас работим с юлианския календар. И най-важното, първият въпрос е какво ни очаква всички нас през тази нова година. Специално съм отбелязала, че тази година е повратна точка или изключително важна точка в историята на целия свят, не само на България.
И първото нещо, кризата, която започна миналата година, нали, ние ще наблюдаваме, тя ще продължи да се развива, но едно огромно но. Значително по-лека ще бъде 2021. Няма да има такива, нали, страшни или тежки събития, които наблюдавахме миналата. На какво се дължи тази прогноза? Обикновено астролозите работят и с цифри, и когато настъпва някаква нова година, те правят сбор на числата, които предстои. Миналата година беше 2020 под числото 4. Сега е 2021, като направим сбор, това е числото 5, който се е занимавал с нумерология, знае, че числото 4, това са изключително твърди ограничения или рестрикции, които наблюдавахме миналата година. Сега имаме числото 5, което това е числото на човека или числото, което е свързано с думата свобода. Интересното е, че свободата може да бъде в две посоки. Тоест, ще има много добро и съответно от другата крайност и много лошо. Тоест, числото 5 винаги довежда или изостря всичките неща до предела. Годината, която сега настъпи, очакваме да бъде изключително или много динамична и всички световни процеси, които ще бъдат тази година, ще бъдат такива динамични. Нека да видим защо възникнаха тук, ето вече вкарахме между другото, докато той изчисти тези, аз между другото нумерологично се вода петица. Значи тази година по някакъв странен начин ме засяга. Ще бъде важна за тези хора, които имат петица, които фактически така наблюдават. Май така се получава, че и по китайския календар е моя знак, така че сега ще видим. Да, ще кажа специално ще кажа кои хора, родени през кои години по китайския календар през тази година ще имат възможност да имат по-особени или по-важни, по-значими събития. Така, думата динамика е подчертавам, нали, всички, които все още са заспали души, ще се събудят, искат или не, нали, годината е такава. При астролозите има една особеност. Астрологичната нова година или духовната нова година не настъпва на 1 януари, както е юлианския календар, а тя започва от март с влизането на Слънцето в зодиакалния знак Овен. Така че първите, така да кажем, промени, първите, нали, неща, които ги наричам вятъра на промените, започват да настъпват именно от 20 март. Специално съм дала часа тук, колеги, приятели, колеги, в 9 часа и 39 минути на 20 март ще настъпи астрономическата пролет, ще настъпи истинската нова година или духовната нова година. България, вие знаете, че е втора часова зона, като имате 9.39, слагате още 2 часа, в България ще бъде 11.39. Съвсем добре е да посрещнете тази нова година, духовна, от която ние започваме тези позитивни промени. Може да медитирате и можете съответно да направите медитация. Много е добре, много е добре. Само да попитаме, някой пише, че не чува. Ирина не чува. Не може да отложиш. Може ли обратна връзка дали се чува? Това е синьо, трябва да ти е жълта карта. Не. Чува се. Значи при Ирина нещо има. Да. Окей? Да, само при нея. Не можеш. Защо? Зелена ти е картата. Дали? Жълто, зелено и после не можеш да сложиш жълто, трябва да сложиш зелено. Да не играеш за първи път. Сега казахме с вас защо всички... Защо всички промени идват през пролетта или защо започват промените? Защото Слънцето влиза в първия градус на зодия Овен. Или това е, казахме, нашата нова година или годината, новата година в духовния свят. И така вятърът на промените настъпва не само в България, в Русия, но и по целия свят или в целия свят. По китайския календар, както вие виждате тук на картинката, това е годината на белият метален бивол.
или по китайския календар. Биволът се смята за благородно животно, който е изключително трудолюбив, много упорит. Всички неща, които той върши, ги довежда до край и съответно всички хора, които са родени в годината на Бивола, аз тук специално съм извадила близките години, 1925, 1937, 49, 61 година, 73-та, 85-та, доколкото разбрах, нали, Игнат е роден на неговата година, 97 година, 2009. За тях, за всичките родени през тези години, тъй като те са под това хубаво животно, реално ще работят успешно или тяхната реализация ще е успешна. Защо китайците всъщност свързват годините с определени животни? Китайският календар е 12 годишен, т.е. промяната е веднъж в 12 години, идва определено животно и той е свързан с една друга планета. Ако слънчевия календар в Европа и в света, това е всяка година Слънцето, нали, прави обиколка, то при китайците всяко животно си идва веднъж на 12 години. Планетата е Юпитер. Планета е свързана с успех, с израстване, с разширение. Или самите китайци наричат тази планета, която ние казваме, че е Юпитер, те казват Великия Херцог. Всичките им така наречени техники в фъншуй са свързани с Великия Херцог, в коя част на небето се намира, в кой зодиакален свят, нали, знак. И съответно така се местят чановете. Нали. Определена година чановете в фъншуй трябва да са на юго-запад, следващата на запад и така ги местят благодарение на Юпитер, защото веднъж годишно той се мести. Така че специално дадах хората, родени в определени години. Това е тяхна година. Радвайте се, благодарете, че имате шанс, имате уникален шанс и го използвайте. Използвайте го добре. Значи при мен съвпада и петицата и това. То ще е интересна година. Годината на петицата и съответно годината е свързана с животното, което. Да, съвпадат. Да, чудесно. Чудесно. Сега, защо казваме и винаги сравняваме двете години? По броя на затъмненията миналата година беше не само високосна година 2020, но имахме 6 затъмнения. Слънчеви, лунни, това са доста като брой. Тази година, 2021, имаме само 4. Това също говори за намаляването на напрежение. Нека да се обърнем и да започнем да прогнозираме, да говорим каква ще бъде общата картина на тази година. Винаги първият въпрос, който ми задават и на всички може би задават и ясновидци, и астролози, и специалисти, нали, пандемия. Кога ще свърши тази пандемия, какво може да очакваме? Можем да говорим, че своя връх тази пандемия достигна миналата година, 2020. Тоест, сега се намалява в тази година нейното движение и през 2021 година рязко ще намалеят смъртните случаи. Нали, това, което наблюдавахме в различните държави, нали, масовите мъртви случаи, сега няма да има такива случаи от COVID. Но употребявам думата, която, нали, често употребяваме, опашката на заболяването ще се влачи до края на 2021 в Европа, а в Русия до лятото. Защо всъщност, нали, очакваме намаляване или не толкова интензивни неща? Самата планета Сатурн се е отделила от другата планета Плутон, която беше цялата минала година в Козирог, и Сатурн, вие знаете, е преминал в Водолей. На 21 декември ние с вас празнувахме специално тази дата, 21 декември. Юпитер и Сатурн, двете планети в Водолей, направиха съединение. Нашата година всъщност, нали, започна тогава. Тогава ние започнахме да празнуваме. И така, 21 година завършва масовата вълна на смъртни случаи, които наблюдавахме, защото, нали, това съединение вече не действа
И съвпада на цикъла Плутон-Сатурн вече приключва. То е 37 години. Астролозите, когато прогнозират нещо, винаги се обръщат назад във времето. А какво се е случило при предните 37 години? Така първия съвпад на Плутон и Сатурн беше 1914-15 година. Това е Първата световна война. Няма да говоря за броя на жертвите, няма да обяснявам, всичките сте наясно. И през 14 и 15 година имаше епидемия на холера. Изключително много смъртни случаи бяха не само на фронтовата линия, но и благодарение на епидемията на холера. Следващия съвпад или следващото съединение между Плутон и Сатурн, което наблюдавахме миналата година, беше 1949-50 година. Това е началото на така наречената студена война. Това е точно след световната война. Да, когато завърши Втората световна, започна студена война и започна смяна на политически режими в много държави, особено в източната част, в източна Европа. Имаше и народни вълнения в социалистическите държави. В 1949 година беше създадено НАТО като политически блок, като военен блок и започна война в Корея. Още един последен съвпад, който наблюдавахме на Плутон и Сатурн, който миналата година действаше, 1982-83, има вече при вас родени, нали, много от нашите тук приятели са родени тези години. Това е война в Афганистан и в Русия се наблюдаваха една огромна вълна на смъртни случаи в Политбюро на Съветския съюз. Първо почина Брежнев, след него, след една година, много малко управлява Андропов, после последва Черненко и най-накрая дойде Горбачов и смени цялата система. Тоест, в близките години Горбачов направи перестройка. И виждате, че всичките тези съвпади Плутон-Сатурн създават много масови както социални промени, така и много сериозни опасности за живота на хората. То между другото тогава беше и Чернобил, малко след това. Чернобил беше 86-та година, беше Чернобил, 86-та. Така че той също беше. Просто след този съвпад ще наблюдаваме в близките години, ние и сега сме тук, след този съвпад, ще има много сериозни промени в социалната система, в управлението в целия свят. Нека да се обърнем към сегашната ни ситуация, да видим, ние казваме, че светът ще се променя мащабно в близките години и наричам болестта, която кръстиха COVID-19, че това е социално-политическа криза. Това не е само заболяване. И до януари 2021 година, което сме сега януари, фактически веднага след тази дата, след януари месец, в близките 12 години, т.е. това е цикъла на планетата Юпитер, ще има изключително сериозни промени в целия свят. Няма да има такива, казахме, смъртни случаи, просто ще бъде по-леко. От 21 декември, който заедно посрещахме с вас, този съвпад на Юпитер и Сатурн в Водолей, вие четете сигурно в мрежите, пишат го като Витлеемската звезда, така го кръщават, започва новата епоха. Тази епоха ще продължи, колеги, не 20 години, както правят съвпад, а цели 200 години. Защото тези две планети 200 години съвпадаха в земни знаци и всичките тези години имаше много твърди ограничения, изключително спазване на определени закони и норми и съществуваха много тежки бариери или граници, както между държавите, така и между хората. Всичките следващи съединения, които ще наблюдаваме близките 200 години, ще се случват във въздушни знаци, които ще променят света към човешки отношения, към нормални отношения. Какво очакваме от тези промени още или към какво още може да се стремим? Тоест, ние сме изградили материално благополучие, техническа база. Сега ще градим с вас човешки отношения, междуличностни или топли отношения.
Тоест, прогнозираме, започвайки от тази година, по-малко смърт, по-малко кризисни ситуации, по-малко болести през 2021 година. Или казвам, дишайте дълбоко, дишайте по-леко, по-свободно, бъдете по-ведри, нали, по-весели от пролетта, от първия градус на Овена, от 20 март. Или тези неща активно ще започнат силно да се забелязват или да влияят върху хората. Тоест самите отношения помежду им ще станат по-различни. Не веднага, не за един ден, но започваме процеса, започваме тези неща. Сега искам да ви кажа, че всяка година си има свои особени цикли, свои особени планети. На небето през цялата 2021 година ще започне борба между две планети, между Уран и Сатурн. Тези две планети, една от които е в Телец, а другата е в Водолей, ще започнат да формират аспект 90 градуса или астролозите го наричат квадрат. На български това е остър ъгъл. Тези две планети ще спорят или ще се борят. Планетата Уран традиционно в астрологията означава или иска промени, иска свобода, иска да се развиваме по този нов начин, човешки начин. А планетата Сатурн желае да остане всичко по-старому, да се запазват традициите, или Сатурн винаги е настроен консервативно и скептично. Този квадрат или тази борба, за която тук се говорим, ще се държи през цялата 2021 година. Ще има само малка пауза през летните месеци, нали, малко ще се разпада, но до края на годината ще го наблюдаваме. Освен, че ще се борят старите и новите тенденции, винаги астролозите питат ми как да си отработим, как да си трансформираме тези енергии. Хубаво е да знаем, че България е планинска държава. Уран, това е планината, това е звездното небе. Гледайте нагоре, наблюдавайте звездното небе, обикаляйте, качвайте планините и най-вече, нали, аз винаги приканвам, изучавайте астрологията, астрономията. Нали, това са неща, които изключително позитивно действат. Тоест, по този начин урановата енергия много добре се усеща в човека или се трансформира, както казваме. Сега ще започна да анализирам световните политически, икономически, социални неща от моята родина, от Русия. Ще засегна Европейския съюз, ще засегна Съединените американски щати и разбира се, изключително голямо внимание ще обърна на ситуацията в България. Ситуацията в Русия е много особена. В Русия завършва цяла епоха в историята на тази държава. Тази епоха не е продължила 1 или 2 години. Тя е продължила 700 години. Това са били доста сериозни исторически събития. И в Русия също 21 година започва новото време. Епохата на Владимир Владимирович Путин също приключва или завършва. Остават му година, максимум година и половина, не повече. В Русия коренно ще се променя системата на управление и в края на 21-а, началото на 22-а година ние ще видим изключително големи промени в управлението на държавата, в социалните структури. Путин вече няма своето място. Началото на тези промени обаче също се очаква през март месец. От средата на лятото до началото на есента ще има сериозни промени във властта. Искам да кажа, че Владимир Владимирович добре се е подготвил вече, защото 2020 година в Русия приета нова конституция, гласувана естествено единодушно, поради която бившите президенти, както и той, остават неприкосновени. Тоест, нали, той вече има статут на такава личност. В Русия сме достигнали кризисната или критичната точка, защото в хазната няма пари. Финансово ситуацията е изключително сложна. Вие знаете за санкциите, които бяха наложени от 2014 година. И бюджетът в Русия ще се орязва много значително. Основно ще орязват социалните програми. Още от края на 2020 този процес вече се наблюдава.
и се търсят пари от различни сфери, защото нефта и газта, с които Русия беше традиционно на световния пазар, вече няма да бъде, нали, финансов елемент или финансов инструмент на тази държава. Нали. Вече няма да може тя да печели по този начин, говорейки за продажбата на нефт и газ. Сега друго, кое очакваме в Русия. От януари месец цената на рублата или нейната стойност ще пада и ще се влошава много сериозно финансовата ситуация. Ще пада рейтингът на президента Путин, защото планетата Юпитер, която говори за властта, си е тръгнала или е напуснала знака Козирог. От зоната на властта Юпитер ще се движи през цялата тази година по знака Водолей. Още миналата година, 2020, в огромни области, като Хабаровск, това е в крайния изток, това е Сибир, имаше много големи вълнения, включително протести срещу тази власт. Това недоволство и тези протести и бунтове ще продължат през цялата година из цялата държава. Т.е. започвайки от Сибир, ще се прехвърли, нали, зад Урал и ще дойде на европейската част на Русия. Самата година за Русия ще бъде динамична, както и за света, свободолюбива и с много висока гражданска активност. Искам да кажа, че хората ще имат възможност в тази държава да работят свободно, без ограничения, както беше в, нали, близките години и без санкции от властта, както беше 2020 година. Знака Водолей е асцендентът на Русия. Юпитер и Сатурн излизат на асцендента. Започва тази нова епоха. Международното положение на Русия е също лошо, защото санкциите срещу тази държава в света ще продължат или ще бъдат продължени. В международната политика миналата година Русия претърпя 2 пъти поражения в Сирия и в Армения, т.е. това бяха нейни съюзници, които се бориха, съответно не се постигна, нали, победа. Отношенията с Турция, които Русия гради много сериозно, също ще се влошат и военният престиж на Русия, военната ѝ мощ рязко ще пада през 2021 година. На тази държава ще се наложи значително да съкрати своя военно-промишлен комплекс, тъй като основната цел на Путин беше този комплекс. И Русия няма да взима участие в други международни конфликти през тази година. Нали? Просто защото няма да има ресурси и няма да има такава стратегия. Единствено проблеми тази държава може да очаква на западната си граница. Това е Донбас и Луганск, това е Украина. Нали? Това са територии, които са спорни територии, които Украина казва, че са тяхни, Русия твърди, че не са тяхни. И този конфликт ще се опитват да го решават силово, особено от украинската страна. Ще бъде Украина подкрепена от Запада. И тук ще има най-тежкото противостояние за Русия през годината. Нали? Тук ще и се наложи тя, нали, да отстоява нейните територии или граници. Още един диктатор през идната година, или ние го наричаме бащицата, господин Лукашенко или товариш Лукашенко, който е президент на Белорусия. На него също не му остава много. Година, максимум година и половина. В Белорусия през цялата 2021 ще нарастват гражданските протести и тези демократични искания ще се издигат през цялата година. Тези движения ще бъдат успешни, ще постигнат успех и затова ще се наложи той да си подаде отставка. В хороскопа на Белорусия транзитната планета Нептун ще направи съединение с Слънцето. Нептун сега се намира в Риби. Той ще започне много сериозна демократизация на тази държава. И Лукашенко ще си тръгне или през 2021 или максимум 2022 година.
С тръгването на Путин и на Лукашенко ще приключи цяла епоха на авторитарни и диктаторски режими на територията на бившия Съветски съюз. Тук ще наблюдаваме демократизация на обществото. Сега казахме за опашката на пандемията, ще я наблюдаваме до края на 21-а, началото на 22-а, но окончателно вирусът няма да изчезне, просто ще го запишат в кавички като обикновен грип. Вече няма да прави такова впечатление. Другата световна сила, Съединените американски щати, очакваме също изключително напрегната година в щатите. Историята на Съединените щати сочи, че всички президенти, които са избрани на съединение или съвпад Юпитер-Сатурн, миналата година с вас посрещахме този съвпад, декември месец, 21, не доживяват до края на своя мандат. Тоест искам да кажа, че сегашният президент беше избран на това съединение, но все пак този съвпад, ние казваме, няма да е във земни знаци и ние ще наблюдаваме във въздушни знаци. Може би нещо ще се промени. Ще дам пример за изключения, които бяха. На такъв съвпад беше избран тяхният президент Роналд Рейган, който имаше покушение срещу него. Слава Богу, той оцеля. Спасиха му живота. И следващият президент, който беше след Рейган, също е жив, но той преживя нападение на колите близнаци 2001 година, когато се случи атентата. Това беше за него голямо изпитание. Така че, говорейки за Америка, говорим за изключително също големи промени. Винаги питат за долара или за курса на долара. Въпреки напрежението в тази държава, политическо, социално, може смело да залагате на долара като валута, защото ще продължи да има обезпечение, ако някой от вас инвестира или пита какво да прави с долара. Може да ни кажеш с криптовалутите какво да правим? Да, обязателно. Сега ние сме член на Европейския съюз и мога да кажа смело, че Европейския съюз го очаква сериозна икономическа криза, която ще продължи в близките 2-3 години, т.е. гответе се сериозно. Другия въпрос, който задават за Европейския съюз, ще се разпадне или няма да се разпадне. Европейския съюз, според тяхния хороскоп, хороскопа е съставен на подписването на съглашението в Маастрих, няма да се разпадне или Европейския съюз няма да рухне. Просто в тези близки 12 години, започвайки от тази година, ще претърпи много сериозни структурни промени. Тоест ние ще наблюдаваме ситуация, когато от централното управление, брюкселските чиновници, които до сега бяха всемогъщи, постепенно в тези 12 години ще наблюдаваме възможност вече за федерация на равни права, т.е. държавите, членки на Европейския съюз, ще започнат да имат право на собствени решения. Няма да има такива диктат или диктатура на Брюксел. Нас ни интересуват полетите, нас ни интересуват кога може да пътуваме. Границите на европейските държави ще започнат поетапно да се отварят още през лятото 2021 година. Вие можете да си планирате отпуските и съответно трансфера полетите. Някои ограничения във връзка с пандемията ще останат до края на 2021, но това няма да бъдат такива санкции или такива тежки затваряния, които наблюдавахме цялата минала година. Така че това също е важно. Най-важният тук в момента, така да кажем, елемент или най-важната държава, в която ние с вас живеем, България, къде сме ние, какво очакваме. Тук използвам хороскопа на етноса на България. България има асцендент Козирог, България зодиакалния знак Телец и така. В тази година Уран и Сатурн, които цялата година ще бъдат в конфликт помежду си или квадрат, този квадрат ще окаже изключително голямо влияние върху България.
Той ще съпровожда, може би, целият фон на годината за България. И цикъла на тези планети общо в астрологията, те веднъж на 45 години влизат в съвпад и започват своя танц космически. Винаги, за да разбера какво ще се случи сега, се обръщам назад в историята и винаги гледам каква програма е била заложена и какво ще очакваме тази година. За първи път такъв съвпад на небето за България се наблюдаваше и за света, разбира се, но понеже тук сме много повлияни. 1897 година в знака Скорпион беше съединението. Учителят Петър Дънов започва подготвителна работа, за да създаде окултна школа, Бялото братство в България, и започва своята просветителска работа. Новия съвпад на тези две планети е станал 1942 година в знака Телец, в българския знак, и през тази година учителят е дал насока за целия български народ какво да прави от 1942 до 1988 година, цяла програма. Казахме, че тези две планети ще играят изключително важна роля в нашия хороскоп, тъй като Сатурн управлява Козирога, управлява асцендента на държавата, а Уран се намира в точен съвпад с Слънцето на България в Телец, даже е изгорен. Тези две планети бяха в опозиция 1918 година, когато завърши Първата световна война, и знаете, че България е подписала много тежък Ньойския договор и започнала да изплаща репарации на Антанта. Знаете, че Александър Стамболийски е подписал този договор и когато е слизал от влака и го попитали какво носите, той отговаря: носи мъртвец. Новото съединение, което беше 1942 година на тези две планети, България се включи във Втората световна война на страната на Хитлер и в България започна и партизанското движение. Следващия съвпад се случи 1988 година и това беше навечерие на 10 ноември 1989, нежната революция в България. За първи път започнаха промените, които обхванаха нашето общество. Тоест ново правителство дойде на власт и започна така наречената демократичния преход. Първата квадратура между Сатурн и Уран, която наблюдавахме, беше 2000-та година и тук 2001 дойде на власт ново правителство. Това беше правителството на Симеон Сакскобургготски. Вие го помните, който обеща, че ще промени България за 800 дни. Не се получиха нещата. И още един квадрат наблюдавахме и след това последва опозиция между Сатурн и Уран. Тази опозиция беше 2010 година, на власт дойде правителството на Бойко Борисов, което управляваше 10 години. Сега ние очакваме нови избори и нека да видим какво очакваме тази година и в финансово, в икономическо и социално положение. Тъй като сме в Европейския съюз, то и финансовата, и социалната, и икономическата криза също ще повлияе. България ще бъде 2-3 години в такава криза. Както сега щедро наблюдавате, се отпускат пари или се печатат пари, започвайки от пролетта, от март месец, няма вече да има щедро отпускане, особено за социалните проекти, особено за пенсионери, особено за такива неща. По време на изборите, нас ни очакват и изборите през пролетта, ще има промяна в управление на държавата април месец. До тогава вълненията в държавата ще продължат, но изборите ще бъдат проведени редовно. Очаквам на власт ще дойде, разбира се, коалиция. България няма силна политическа сила и съответно ще бъде коалиция, която ще провъзгласи популистски лозунги. Това ще бъдат леви партии или популистски партии, които искат да направят нещо. Сега, тъй като цяла година е този квадрат, не смятам, че правителството и новото управление ще бъде стабилно, така че не очаквам да бъде, така да кажа, окончателно решението.
В България ограниченията във връзка с карантината ще продължат до лятото, а до края на годината постепенно ще се премахнат. Март месец, обещавам, ще намалеят значително тези ограничения, но за съжаление здравната ни система ще продължи да бъде в криза. Тоест, тя винаги е била в криза. Не може да очакваме много. нещо Чудо. така. Да. И тази финансова криза, за която ви споменах, както в Европейския съюз, ще бъде 2 години и половина, максимум 3. Тоест, трябва много внимателно да инвестирате или много внимателно да разполагате с вашите финансови средства. Това е така важен момент. Искам да запозная всички тук с така наречени периоди на аварийност, тъй като вие пътувате, вие имате планове за пътувания. Първата точка на аварийност в целия свят, не само в България, ще бъде от средата на януари, от 15-та дата до края на месеца. Това ще бъде изключително напрегнат период с много висока степен на аварийност. Особено искам да подчертая датите 27, 28 и 29 януари са най-трудните дни. В такива случаи казвам, за Шумахер това може да е било добре, но тези от вас, които не са много добри шофьори или така играят на Шумахер, трябва да бъдат много внимателни. Втората вълна на аварийност в тази година ще бъде от 20 април до началото на месец май. И тук към тази аварийност ще се добавят и пролетните наводнения. То ще има разлив на реки и очакваме и в България, тъй като язовирите, вие знаете в какво и реките са в какво състояние. Следващата точка на повишена аварийност е втората половина на месец юли, от 14 юли до 23. Аварии ще има не само по пътищата на страната, но и в мрежата. Говорим за електронната мрежа, за интернет мрежите и електроуреди или снабдяване. Говорим за ток и други ситуации. Месец август, от 6 август до 9 са изключително напрегнати дни и също така от 13 септември до 17. Това ще бъдат също аварии на пътищата, електричество, полетите, говорим за самолетите, както и от 20 октомври до 5 ноември. Също ги включвам в този напрегнат период. Когато говорим за пътищата и за авариите, винаги включвам тук и електромрежите, сбой в информационни системи, полети, имайте предвид. Е хубаво да не си назначавате тук пътувания. Хубаво да избягвате такива пътувания. И последното, за което обикновено е хубаво да предупредя тук всички приятели, това е здравето, защото всички искаме да сме здрави и да сме добре. С излизането на Сатурн и Юпитер от знака Козирог в миналата година, на края на годината, ще намалеят заболяванията на опорно-двигателния апарат. Хората, които са страдали от това, мога да кажа, че значително ще се подобри тяхното състояние. Но тези две планети, които преминаха в Водолей, ще светнат червена лампичка на хора, които имат проблеми с жлъчката и черния дроб. Така че това трябва да се има предвид. Планетата Уран, която цялата година ще бъде в такъв конфликт с Сатурн, ще действа негативно на нервната система, т.е. трябва да се обърнат внимание на заболяванията, които свързваме с тази система. Също искам да обърна внимание, че дните, които са близо до затъмненията, ще ги индикирам кога ще бъдат затъмненията на годината, също са напрегнати дни и е хубаво плюс-минус една седмица също да бъдете внимателни. Казахме, че през годината ще има само 4 затъмнения. Особено трябва да се внимава по време на пътувания. И така, първото затъмнение на 26 май, това е лунно затъмнение, след което ще последва след 14 дена на 10 юни слънчевото.
И другите две затъмнения, 19 ноември лунното и после на 4 декември слънчевото затъмнение. Така че хубаво е да се спазва и да се внимава. Още нещо реших да включа и да ви информирам за периоди, когато през годината съществуват периоди на ретроградност и да ви предупредя за някои неща, които е хубаво да се спазват. Ретроградна Венера ще бъде чак в края на годината. От 19 декември до януари 22. Тоест, ретроградната Венера обикновено е само 40 дни и се отразява на хората на изкуството, хора, които имат арт или таланти в сферата на изкуството, които работят с красивите неща, така че можете смело до 19 декември ще бъдете добре и ще се възобновят всичките позитивни неща, свързани с тази сфера. Значи от 19 декември да си взимам отпуска, Тони. Да, точно така. 40 дена 40 дена отпуска. 40 дена почивка. Точно покрай коледните празници. Да, точно. Ретроградния Меркурий през годината ще бъде няколко пъти. Вие знаете, че това са трудности в преговори. Не е добре да си купувате някои скъпи неща, защото често се оказват некачествени. Пътуванията е възможно да бъдат отложени или да се проточат. Ретро Меркурий ще бъде от 30 януари, съвсем скоро, колеги, това е, приятели, от края на този месец до 21 февруари. Втория период на ретроградност на Меркурий ще наблюдаваме от 30 май до 23 юни. И последния третия период е от 27 септември до 18 октомври. Така че тези от вас, които са търговци, които комуникират, общуват, които продават, хубаво е да се съобразите. Още ще отбележа важни точки. Това са повратни точки, когато планетата Сатурн стои на място, когато е стационарна. Тогава обикновено се затормозяват сроковете, свързани с строителство. Тогава, като си носите документи в официалните организации или бюрократичните периоди, също така трудно се получават, има чакане. Имайте го предвид, това е от 23 май, плюс-минус 6 дена. Това е първия период на стационарност на Сатурн, тогава е добре да отложите тези документи. И също така 11 октомври, пак плюс-минус 6 дни. Това е важно, ако общувате с Сатурновите структури, с официалните власти. И накрая искам да ви пожелая, разбира се, с все сърце, въпреки всичките трудности, да живеете пълноценно, разбира се. Да се радвате на всеки ден в новата година и живота ви да бъде интересен, да бъде също динамичен, да имате приятели и да започнете годината с позитивно настроение. Супер! Да. Много ти благодарим. Значи имаме една новина, Тони, като гледам, и тя, че имахме идея да започнем на 2.2 изнасянето на iMatrix навън, обаче виждам, че няма да се случи. Като гледам кога са ретроградните периоди, значи преди 21-2 едва ли ще. Хубаво е да се направи на директна планета. Така или иначе, горе-долу от Антонета зависи кога ще. Хубаво е да е директно. Добър вечер, може ли да се включим? Така. Може ли да се включим? Неща винаги се оказват правилни. Между другото, и предния път ми беше казала. Стой така. Малко да те видят хората. Така ще минем да се виждаме. И тримате да сме тук. И може би сега да попитаме... Защото ако включиме и другия компютър, ще... Започне микрофония. Да, ще започне. А как да го изключим презентацията? Добър вечер, може ли да се включим с въпроси? Ами въпроси, ако имате, може чуваме сега ли се? момента. Може ли да се включим с въпроси? Да, чуваме ли се? Всички 100 човека. Добър вечер, чуваме ли се? Ало?
презентация, може би. Сега не е проблем това. Добре. Сега ще го оправим. Добре. Тони е нашия хакер. Някой, ако иска въпроси, да пита, сега е момента. Да, чуваме ли се? Добър вечер. Ало, чуваме ли се? Добър вечер, чуваме ли се? Между другото, поздрави на всички 100 човека. Аз ви чувам, само че явно те не ни чуват. Тони допреди малко се бореше в групата, който има капацитет. Интересно. Да, Имам силно въпрос. начало на годината. Да, между другото, това, което в началото плащахме допълнителна такса. Чакайте така да се виждаме. Да. Плащахме допълнителна такса за Zoom за по-голяма, още по-голяма зала. Нали, в момента е 100 човека. Да, сега ще бъде. Само да пуснем и тук това да се чува. Добре. Но няколко месеца нямахме нужда от подобна голяма зала и не я плащахме. Се събирахме около 60-70 човека. Така че, Но да. имайте предвид, че казах на Тони, че днес ще имаме повече хора. Да. Добре. И аз сега, Теодор, пак да пробва? Добър вечер, чуваме ли се? Да, вече да. Да. Да, добре, че пишете в чата и да. Да. Благодарим. Ами първо искам да на всички честита нова година и за много години. Първо искам да благодаря на Тони за прекрасния и подробен анализ и предвижданията. Надявам се, че ще... И разбира се, това е много голям подарък за нас. Всички тези неща, цялата конкретика, това наистина е много, много ценно. Благодарим. Надяваме се, че ще има запис, защото не всичко запомнихме. Моят въпрос е следния. Когато беше анализа за държавите и какво се очаква да се случи, пропуснахме Китай. Това все пак е една от трите най-големи държави. Може ли за Китай малко информация, защото е важно? Благодаря. Благодаря ви за въпроса. Значи мога да кажа, не разполагам с хороскопа на Китай, защото все пак това е много важно да се работи с точен хороскоп, но като историк все пак съм изучавала историята на Китай. Китай го очаква просперираща година. Изключителен възход и китайската и икономика, и социална структура, и управление ще се развиват динамично и активно и Китай ще бъде един от най-големите световни лидери. Това, между другото, мисля, че е така доста голям период за Китай, защото те всяка година дърпат все повече и все повече. И близките 12 години, това, което казахме за китайския календар, Китай го очаква изключително голям напредък и просперитет, за разлика от Щатите и за разлика от Европа. Да, много благодарим. Това беше доста важно за нас. И другия въпрос е, тези две слънчеви, две лунни затъмнения, май, юни и ноември, декември, по отношение на в България ситуацията, финанси, бизнес отношения, политика и пътуване, нещо повече. Може ли да се каже от това, което чухме? Благодаря. Значи по време на затъмненията, това ще бъдат затъмненията в зодиакалните знаци, близнаци, стрелец. В българския хороскоп, в хороскопа на етноса на България, ние също имаме лунните възли в тези знаци. Така че близо до затъмненията мога да кажа, както в социална, в финансова и политическа сфера, също ще има кризисни явления. Пряко ще засегне България. Нашите възли в същите знаци. Това пряко ни засяга. Аз мога ли да попитам нещо? Да, разбира се. Чувате ли ме? Много добре ви чуваме. Аз по едно време просто ми се наложи, излезнах и не можах да се включа и не чух за България конкретно. Но мен наистина ме вълнува една тема, защото България в последните години изключително много е обграбвана. Оказва се, в последствие мога да ви пусна филм, документален филм, колко тона злато е изнесено от България, успоредно с това с сребро. Над 150 милиарда.
Ще има ли някакви реформи изобщо политически, икономически, защото буквално България е ограбвана? 10 години наблюдавахме, нали, казахме, че имаше доста, нали, специално управление. Ако не го наричам колониално, нали, може би трябва да бъде точно. Следващите 10 години до новия съвпад очаквам, нали, че в тази система на управление сериозните противоречия и проблеми, които те ще имат помежду си, ще доведат на власт така наречените леви сили, леви движения, които, нали, няма да допуснат повече такива процеси. В близките 10-12 години в България ще се промени управлението на държавата. Дано да се надяваме. Благодаря ви много. Лекцията беше изключително интересна. Желая ви много късмет през новата година. Благодариме. Благодаря. Може ли аз да попитам? Да. Има ли... Здравейте. Здравейте, много ми е приятно. Има ли някакви конкретни дни специално за януари, така като по-близка прогноза, които са, освен на 27, 8 и 9, които са неподходящи за договори, за инвестиции, за включване на някакви стартиране на някакви подобни неща? Сега, аз отбелязах, нали, дните в януари, но имам прогноза за януари и сега ще ви я изпратя, нали, след нашата среща в Viber. Там е написана цялата прогноза за месеца, вие ще я получите и ще можете да се ориентирате. Специално давам не само годишна, но и всеки месец правя такава прогноза. Ще споделя с вас. Да, сега да четах. Добре, нещо имаше до 28, оттам нататък ми беше много ясно. ще я споделиме за януари прогнозата в Viber групата. Благодаря. Добре. Супер. Да, някой в чата пишеше въпроси, ако иска да ги напише пак, че не се чуваше, не се четеше и... Мога ли да ги кажа сега? Да. Единият ми въпрос е за стабилността на еврото и каква е перспективата да бъде установено в България. А вторият ми въпрос е кога свободно може да се пътува до Щатите? Кога ще се отворят граници? Добре, чули въпросите? Така. Доколко разбрах... Секундичка да отстраним тук. Или да минем на този компютър. Да, аз това така, мини на този компютър, този там компютър, за да може да... При нас звука е малко тих. Добре, и аз сега да видим. Чули добре въпроса? Значи, чух само първата част на въпроса. Нина, може ли пак да повториш? Да повторите. Да, първият ми въпрос е каква е прогнозата за еврото, за стабилността и в България какви са прогнозите за въвеждането му. А вторият ми въпрос е по отношение пътуването до Щатите. Малко повече информация за освобождаване на свободно пътуване. Да, благодаря ви. И така, доколкото разбирам, първият въпрос беше относно стабилност на еврото. Значи мога да кажа, че като валута еврото ще бъде стабилно, нали, няма да има някакви проблеми. Вие питате за въвеждането на еврото в България. Това ме питате в тази година, да, 2021, не се очаква още въвеждането на еврото. Това, което мога аз да добавя, като че се интересувам от подобни теми, 2024. 2024, 2025 е реалистично. И четвърта са очакванията.
Пътуването, което вие искате да направите до Щатите, аз мога да кажа, че границите на Европейския съюз ще се отворят през лятото, но не съм наясно с границите на Щатите. Нали, не мога да кажа какъв режим ще въведат те, така че тук няма да мога да ви бъда полезна. Пътувайки из Европа и отивайки в Русия, вие ще можете да го правите, но за Щатите не знам. Има въпроси за Канада, за Англия и съответно, ако може да си полезна за Канада, за Англия и пояснение изгорена планета. Да. Значи аз употребих един астрологичен термин, само да го обясня, тъй като в хороскопа на България съществува такава планета. В момента на раждането на етноса на държавата до Слънцето се е доближила планетата Уран. До 1 градус е била, минавала е по диска на Слънцето, т.е. спрямо Земята, разбира се. Изгорената планета толкова близко, когато се приближава, става един от най-важните показатели за характера на този етнос, за най-важните особености. България е известна в света със своите феномени. Вие знаете, че тук е Ванга, Слава Сибрюкова, има други, Айматрикс, да, допълват, нали, да. И също така България е изключително богата на планини. Уран, това е високите места, планини. И това са определени находища, определени, как да кажа, богатства, които съдържа България, които ще бъдат открити в най-близко време. Те се съхраняват за сега непокътнати, но нас ни очаква именно в близките 12 години те да бъдат открити. Това са определени кристали или определени полезни изкопаеми. Така че това е изгорения уран в картата на България. Големите изненади, които се съдържат на тази територия. Между другото, добре, че не са открити, защото щяха да са откраднати. Дано да ги открият през следващия период, в който нещата са по-добре. Сега вие ме питате и задавате въпроси относно прогноза за Англия и за Канада. За съжаление не разполагам с хороскопите на тези държави, не разполагам с възможност да направя прогноза и не мога да ви бъда полезна на този етап. Аз мога да ви кажа, че прогнозата е, че ще излезем на тези пазари тази година. Да. Здравейте! Здравейте! Може ли да попитам? Аз искам да попитам, ще има ли срив в банковата система и ако може, Антоанета, да направите прогноза по зодиите за всяка отделна зодия. Благодаря ви и честита нова година на всички. Благодаря ви. Благодаря и на вас, честита. Значи, за банковата система или срив на банковата система не се очаква в рамките на 2021 година. Можете спокойно да си държите парите в банките. И прогноза за всички зодии за тази година е изключително подробна и обширна. Съм публикувала на страничката и сме изпратили в групата Viber. Това беше преди Нова година. Получихте ли я всички? Да, вероятно. Можем пак да ще я публикуваме. Ако искате, пак ще я пусна, защото там за всичките 12 зодии дадох годишна прогноза и го направих някъде до 20 декември и го публикувах и мисля, че в групата споделих, но ако трябва, ще го повторя и за януари, и за цялата година. Благодаря. Ние, между другото, плануваме да актуализираме пак тази рубрика, която имаме в iMatrix, която беше доскоро News. Сега е статии и там ще почнем да публикуваме на Антоанета нещата съвсем скоро. Тони е започнал здраво да работи по текстовете, така че скоро се надяваме, че и тази рубрика ще бъде съживена при нас. Че доста друга работа имахме напоследък. Значи, тук също има въпрос, който вие сте задали относно завръщането на българи от чужбина, как се обяснява. Се обяснява с кризисната ситуация в Европа и с близките 2-3 години,
когато ще продължи тази криза, всеки иска да се завърне към корените си. Мога да кажа, че масово ще се наблюдават в тези 2-3 години такова възвръщане и младите хора, и с децата, и ще имаме възможност да го видим на живо. Между другото, то си е така и по принцип, когато времената са тежки, търсиш отека при Всеки търси близките си. в корените си, в традициите. За везните ме попитаха, значи мога да кажа, че общата прогноза за всички зодии, включително и за везните, ще ги пуснем повторно, защото бяхме публикували декември, но сега отново ще можете да се запознаете с тази прогноза за годината. Също ми задавате въпрос относно климат, природни катаклизми или земетресения, които наблюдавахме в близката до нас държава на Балканите, в Хърватия. В България не очаквам такива, тъй като асцендента на България 10-тия градус на Козирога, оттам излязоха и Сатурн, и съответно Юпитер, те вече са в Водолей, и Плутон вече е в последните градуси, така че не наблюдавам или не прогнозирам такива катаклизми. Евентуално наводненията. Наводнения обаче, да, наводнения казах, даже посочих пролетта, в кои съответно месеци ще наблюдаваме наводнения в България. Да. Има ли други? 25 април. С какъв период попада? Ами вижте, когато ми давате датата 25 април, трябва да се види вашия хороскоп индивидуалния, за да видим тази дата как се отразява, и ако питате за някаква дейност, трябва да се уточни дали е в работата или в инвестиции. Така че общо да кажа за деня или... Мисъл, не е ретрограден. Така, за ретроградност. Ще е пролетен със сигурност. Посочила периодите на ретроградност, вие съответно ги видяхте, така че наблюдавайте, но така или иначе, ако питате за нещо сериозно, трябва да се направи индивидуална прогноза. Това е по-добрият вариант, отколкото да правим общи. Създаването на семейство и деца. Значи приветствам такива неща, тъй като в близките 2-3 години във връзка с трудните социални или други неща, мога да кажа, че по-добрият вариант е това да се раждат деца, и в такива трудни времена децата, семейството, това е опората. Това е нещо, което българина традиционно създава и се грижи. Това е добър момент. Добре. Бих искала да попитам, възможно ли е? Да. В Зума, който беше през декември месец, казахте, че след 2 години ни очаква чисто нова валута. Криптовалута ли имахте предвид или някаква друга? Знаете ли, не мога да кажа, че това е точно криптовалута, но така или иначе планетата, която в момента разтърсва финансите или паричните неща, Уран, ще създаде не само криптовалута, но и други видове електронни валути. Така че не съм специалист по криптовалута и не мога да твърдя, че само криптовалута. Но така или иначе ще има, и то много сериозно ще се разпространява по целия свят, не само в България. И това... да може и да е тя. Да, в такъв случай какво се случва с банкнотите? Всичко си остава, едва ли ще изчезнат? Но няма да изчезнат веднага, но постепенно банкнотите ще бъдат заменени с карти и ще преминем на такова заплащане. Това вече си се случва. Да, мога да кажа масово, хората ще се служат с карти. Благодаря. Да. Не знам дали знаете, в Китай хората плащат с WeChat. Там си плащат с телефоните. Реално погледнато от тяхната социална мрежа, както е Facebook, китайския Facebook е им платежна система и всичко се плаща с QR кодове. Аз не съм ви разказвал, но примерно да речеме, когато седиш на светофара и дойдат такива хора да просят пари там, те ти дават QR код. Реално, не така. Както и примерно музиканти на улицата, не хвърляш стотинки, ами има QR код, направо му прехвърляш на човека от WeChat. Там това е много напреднало, реално погледнато. Сега тук в момента в България навлизат с тези нови системи, които пуснаха и на
МТЛ и на Viva.com тепърва ще се започва тук това нещо, но в Китай хората масово не виждат кеш. Там почти няма. Благодаря. Да, така че това ни чака всички нас. Но нали знаете, че така ви проследяват чисто финансовото състояние. Няма скрито покрито по този начин. За сега са сейфа вкъщи, нали, да такова, но това ще е до време. Да, бъдещето е прозрачно. Технологиите ще се развиват до нивото на проследяване. Личното пространство ще бъде изключително незащитено. Ще има ли засилване на духовното развитие на Дънов и други? Да, разбира се. Водолей е знак, свързан с ангел водоносец, с духовното, с епохата на Водолея и мога да кажа, че iMatrix не случайно ни продължава своето движение по света и сега ще излезем тази година извън рамките на България и ще можем, нали, да предаваме тези духовни ценности, които тук са създадени и тук са се родили. Ще се възвърне ли круизното корабоплаване през тази година? Аз казах, че границите ще се отворят още през лятото, както самолетните, автомобилните, така и, разбира се, водните граници ще можете да пътувате, можете да си планирате. Ще има ли наводнения? Наводнения, да, ще има и ги индикирахме, нали, там, където говорихме за природни катаклизми, катастрофи, говорихме за пролетния период. Аз го обозначих като дни. Вие там ще се запознаете. Мога да кажа, че не съм специалист в 5G мрежата и не мога да ви обещая, че тази мрежа ще спре да съществува, така че няма как да прогнозирам като астролог. Но искам да кажа, че всички видове мрежи или електронни, или сетеви, или други ще се развиват активно в близките години. Няма да се спре развитието на тези мрежи. По света, говорим по света като цяло. Добре, тук нещо за тока, за интернет. Така, какво ще стане като спрат? Какво ще стане? Надявам се да не умреме. Свещи. Така, здравейте, има ли нещо по-специфично тази година при комбиниране на зодия Пик по китайския хороскоп и зодиите от зодиака? Моната, например, може би това към личните зодии. Това ще бъде към прогнозата на зодиите, когато прочетете за годината, но искам да кажа, че така наречения китайския календар и европейски не се комбинират. Ние живеем в Европа и съответно, нали, се съобразяваме с слънчевото движение, но тук просто ви обозначих годините на хората, които са родени в годината на бика. Казахме, че Игнат също е роден тази година. За тях тя ще бъде особено силна и особено добра година. Всичките останали няма да се влияят от китайския календар в такава степен. Нали, просто такава комбинация няма да бъде, нали, направена. Двете деца пишат. Двете насоки, да, децата са водолейка, някакви насоки. Да. Искам да кажа, че всички водолеи, нали, ще имат изключително интересен живот. Дали са деца, дали са възрастни хора, нали, обещавам ви, че в близката година Юпитер, а в близките 2 години и половина Сатурн ще повлияе. Ако вашите деца учат или се занимават с такава дейност, нали, израстват, това е много, много позитивна за тях година, изключително положителна, защото Юпитер отговаря за висшето образование, въобще за развитието в образованието, а Сатурн говори за дисциплина, за ред, организация. Така че искам да поздравя всички, които са родени в тази зодия. Предстои много интересна година. Брат ми е водолей, между другото. Чудесно. Значи тук за ваксините. Ама това, тук е този въпрос за ваксините е много политически, според мен. Аз не съм, колеги, доктор, не съм политик, защото се политизира болестта, политизира се и
лечението на тази болест, така че дали ще се въвеждат тези неща, но аз ви казах, че ограниченията и тези санкции постепенно ще намаляват и започвайки от март, нали, ще бъдат премахвани едно след друго такива ограничения. Така че ако можете, ако желаете, поне до март не се вакцинирайте, който не иска, разбира се, който не желае. След март месец вече ще има по-голяма свобода в избора. Така, едното е на 6. Добре. Какво означава това? За предишния въпрос. Да, дечицата. Те са мамички. Добре. Добре, още въпроси? Добре, Валери, хубава вечер и на теб. И аз искам да благодаря на всички за вниманието, благодаря за въпросите, които задавате и сега ще пуснем тези прогнози в групата в Viber. Вие ще можете подробно вече да се запознаете, да ги прочетете. Меркурий Телец. Какво значи Меркурий в Телец? Значи в прогнозата за януари месец съм отбелязала, че Меркурий ще премине в Телец. Нали? Това са хора, които имат златни ръце. Хора, които се занимават с бижутерия, с златарство, с часовникари. Дизайн. Имат дизайн, възможност да покажат своите умения в изкуството, защото Телец е знак на красота, знак на форма и това ще бъде за тях изключително положителен период. Много позитивен. Добре, супер. Добре. Почнаха да много благодарности. Благодаря. За първи път се включвам, беше ми безкрайно интересно. Благодаря. Да, аз си мисля, чакайте така да се виждаме, да. Всичките. Така някак си. Трио. В iMatrix всичко е по 3. Така че, супер, окей. Аз си мисля, че хубава среща стана. Благодариме ти. Много ти благодарим. Приятно беше и много хубав вечер на всички. Благодаря, че бяхме заедно. Ще пуснем информацията по групите, която казахме за зодиите и за януари. Да. И тази прогноза се е записала, надявам се. Да, това за момента пише, че има запис, така че ще я пуснем. За година. Всичко да е наред. Да. Може ли да се включи за маничко? Давай, сега е момент. Здравейте! Много се радвам, че сте заедно и че ви виждам тримата. Искам да ви честитя новата година, да пожелая много успех, щастие, късмет, любов. От всичко хубаво по много. Защото нямах въпроси, аз ако тръгна да задам въпроси, те ще са много, затова не се включих на въпроси, но искам лично да ви поздравя за новата година, да е много прекрасна и успешна за всички. Много късметлийска. Да, прекрасни сте всичките и все по-често да ви виждаме заедно. А ние с Антоанета ще се видим в най-скоро време. Жулиета съм. Специални поздрави и много поздрави за празника, защото при вас сега е много такъв специален празник. И всичко най-хубаво, най-светло, много мирна и щастлива година. Мерси. Благодаря ви. До нови срещи. Много благодарим. Някой ми питаше как да се включи в Viber групата. След като се логнете в сайта, в iMatrix сайта, знаете как става долу, най-ниско ето тук долу от човечето. Като се логнете и ще видите иконките на Viber, на Facebook, групите ни, на YouTube, да. И на Facebook страница. Специално за Viber ви препоръчваме да натиснете през телефона да се логнете, да си натиснете иконката на Viber и ще влезете в групата. Всичко сме го улеснили максимално. Да.
Хубава вечер на всички, благодаря. Впрочем, тези десетки благодарности са за теб. Много се радваме, че ти имаме в екипа. Хайде, чао от нас! Хубава, Чао. много хубава година да си пожелаем заедно. Благодарим ви много. Чао! Успешна нова година за всички! Много здраве, любов, хармония, късмет във всяко отношение. Мерси и на вас. Мерси. Предстои интересна година. Чао, чао! Хубава вечер на всички!